Ма ти наистина си решил да ставаш без вежди. Коста, какво направи? Ами не! Давай одялото. Одялото давай. Ми някакво там. Коста. Дай да го изгасим докато е време. Стана супер клип направо. Искаш ли? Всичко снимах. Задуши го, бе. Пламене, снимане дословно как се запали и как го гасим. Сега ще гледаш. Дай го в огъня. Това е уникален клип. Как ми да го снимам от самото начало и край? Просто уникално. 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 What are you doing? Има клип, сега ще гледаш за какво става просто уникално. Уникално. Той е напоено. Аз да слушам пак, да гори. Айде, още не това пазар. Коста по-са пога поддържи. Бензина фръкна. Беше страшно железен обаче. Нерви от всякъде. Ма не съм избягал. Не бе, моля се. Как бе? Сега ще видиш. Сега ще видиш. Все едно знаех, че ще стане нещо. Ти пък бензин да разгоря огъня, те е бутилката запали. Няма нужда да се обясняваш. Сега ще видят хората как стана. Няма да правиш повече интересни работи. Добре. Айде, после.